Здравейте от София Тенис Чалендж. Тук сме с Тишо Желев Тишката. Здрасти. Здравейте, приятно. Как си първо да питам? В добра форма, благодаря. Добре, от доста време не си се появява тук по турнирите. Да не би да покоряваш върхове на някои други лиги? Да, опитах се в някои други турнири да участвам, където и с контузии успях да постигна добри резултати. Така ли, контузен? Да, бях разтегнал мускул на десния крак и въпреки всичко всички казваха да се откажа, но аз продължих с привръзка и достигнах до полуфинал, съответно трето място. Браво! Кой те спря там на полуфинала? На полуфинала ме спря Цветомир Ценков. Ценков, да. Ето така. Тишото е голям играч. Добре. Коментирай това прословото разиграване от 428 удара, мисля, че което... Корекция, 421. 421, извинявай. Много се говори за това разиграване. Кажи сега как се случи, кой го спечели, въобще разкажи ни. Участвахме на турнир в Студентски град, втори кръг с Иво Нетков, състезател, който има моя стил на игра. Смисъл, всичко връща и не греши. Аз много исках да го победя тогава. Играхме 2 часа и 45 минути. 2 часа и 45 минути, това в какъв формат? 2 сета до 4 гейма. 2 до 4, да. Като тайбрека беше решаващия, в който го загубих 8 на 10 точки в тайбрека. Тогава ли беше въпросното разиграване? Това беше някъде към 7-та точка, която беше ключова и според мен това ми струваше и матча, така да се каже. И добре, значи започнахте така 421 удара за една единствена точка. Започнахме, играхме и понеже другите кортове свършиха да играят и ако две момчета явно бяха останали да гледат нашето разиграване, бяха стари топките, изморени, говоря за 2 часа и 30 минути сме играли някъде. Аз го атакувах непрекъснато да завърша топката, той по всичко връщаше и накрая забих в мрежата, още сънувам тая топка. Той се направи един удар повече от противника. Но опита така да го завършиш с уинър или опита да продължиш да разиграване? Да играя на сигурно. Това е твой стил, на сигурно играеш? Да, и вътре в корта. И след разиграването казаха, че сме играли само за тая точка 7 минути и около 40 секунди и 421 удара, като публиката, които са борили специално този удар. И аз се забих в мрежата, за съжаление. Следващия път смятам да се поправя. Да. Браво, това е страхотно постижение, наистина гладиаторска точка. И така, кажи си очакванията за днешния турнир. Дали ще покажеш така отровния слайс? Всички се оплакат от така най-силният ти удар, слайса с двете ръце. Ще направя всичко възможно, ще играя на максимум, но на сигурно. Понеже ме очаква сега много сериозен противник. Калин Кънчев, който предишната седмица мисля, че спечели турнира тук. Да, сериозен играч. Така че след възстановяване, така се каже, от мускулната травма, ще дам всичко от себе си. А някаква тактика по-конкретна за този матч? По-къси топки, разиграване по диагоналите, не много силно, насигурно. Насигурно. Да, и много тичане, най-вече. И слайс с двете ръце, отровния слайс. Да, слайса покажи го все пак за зрителите на София Тенис Чалендж. Покажи слайс с двете ръце. Много атракционно. Слайс удара. Точно така. Да, доста се оплакват противниците, но аз няма как да го преживея, понеже съм от срещата на корта. Добре, благодаря ти много. Благодаря, успех.